няма и се върна в същия. Той те тъпче, ти се връщаш, всеки път един и същ скандал. Пише ти и ти се пускаш, после те трие като спам. Поздравления, върна се при бившия. За кой път ти е това? 102-я за годината. Поздравления, върна се при бившия. За кой път ти е това? Хайде, осъзнай се сега. Ще се върнеш пак разбита, пак при мен със сълзи две. Ще ти кажа, стига мила, той те тъпче, а ти връзва.